Даже не знам как да започна този влог, хора. По принцип все още ми е малко странно да записвам и нали, като съм навънка и като има хора около мен, ама вече въобще наистина не ми пука. Плюс, че най-вече нали, не съм си в България. Аз като се прибера в България, такива влогове повече няма да има. Нали, освен примерно на 27 септември, там като ще ходим да гледаме кетча, само тогава ще има нали, такъв отделен влог, но то там няма как да не се изпусне. Няма как да се изпусне, тапанар. Да, нямам по принцип никаква мотивация да снимам, нямам никаква енергия да снимам и това е още след 15 септември. Майко, аз не мога да говоря, брат. Още след 15 август беше така, когато беше смакдауна. След самия смакдаун нямах никакви намерения да снимам още влогове, да качвам влогове, не ми се занимаваше да обработвам, да снимам, абсолютно нищо не ми се правеше, исках само да снимам на игри. Само това ми беше единствената мотивация. И да, но в крайна сметка се замислих и реших, нали, защо да не запиша още един последен влог преди прибирането ми. Нека набързо да ви покажа, защото минавам покрай басейна. Това е моя басейн, на където аз работех. Може да видите нивото на водата колко е. То не е паднало, те буквално си го изпразват басейна в момента, защото нали, повече няма да се ползва. Но да, това е големия басейн и ето там е малкия. Два басейна, общо 3 спасители трябваше да сме. 2 за големия и 1 за малкия басейн. И да, като цяло сега съм тръгнал, до сега бях на фитнеса. Фитнеса е там, в тази малка, то не е малка, ама в тази къщичка. И да, и сега тръгнах на една малка разходка да се направя след фитнеса, защото имаш една много готина алейка тук. Виждаш гледката нали, към Бостън, която съм ви показал 200 000 пъти, там има яхтички, работи, доста е готино, доста е красиво, доста е приятно. И аз доста малко пъти съм се разхождал като цяло тук и затова реших нали, да не си оставам в квартирата, да се задушавам, в как духа брат. Супер просто. Не исках да гния в квартирата, честно казано. И зато и реших да се разходя. Сега в момента е 4 към 5 часа е. Сега ще възсвети слънцето и ще умрете. Да, аз даже забравих да спомена, днеска е 5 септември, което означава, че ми остават точно 11 дни от престоя ми тук в Щатите и на 16 в 10 часа вечерта ми е полета и се прибирам в България най-накрая. Така цяло в този влог ще ви обяснявам за експириенса, за това как си прекарах тези 4 месеца, защото 4 месеца не са малко, нали? Как си изкарах, как беше работата, как бяха хората и така нататък и така нататък. И също време, ако има нещо интересно, нали, ще ви снимам и него. Сега искам обаче да се намеря някъде преди да продължа да говоря, да седна и да си поговорим. Добре, явно няма да се намирам никъде да сядам, ще говоря докато вървя. Overall, бригадата беше супер, всичко много ми хареса. В началото, понеже доста от... то не доста, ми пратиха ни един клип от агенцията, където ни обясняваха, че ти удря една голяма депресия първата седмица, даже понякога може да се удължи, може да е първите 2 седмици след като дойдеш тук. Удряте една депресия, особено като си сам, както е нали, в моя случай. И наистина така се случи. Първата седмица беше само при мен така. Първата седмица беше само така, беше отвратително, защото пристигам, нали, всичко ти е ново, апартамента нов, нови хора. Страшничко си е, гадничко си е. Дават ми надуваем дюшек. Да, спал съм 4 месеца на надуваем дюшек за $190 на месец. Но като цяло квартирата не беше зле, аз постоянно се оплаквам от тези $190, даже не, те са 195. Но си е добра квартирата, наистина си е добра. След една седмица вече бях свикнал да спя на тези надуваеми дюшеци, нямах никакъв проблем. Само единственият проблем, който имах с тези дюшеци е, че към средата на бригадата горе-долу единия с смисълто, не единия, моя с пука и в 3:30 се озвах на земята и се събудих и си викам какво става и трябваше да спя на дивана в кухнята, ама нищо. Хубавото е, че на следващия ден им казах и те ми донесаха нов и не ме чаржаха, нали, не ми казаха, ти си виновен, дай сега $20, не, директно си ми даваха нов, което нали, ева. Но да, от работата не мога да се оплача, освен че имаше понякога, винаги ще има олигофрени на този свят, няма значение дали си в Америка, дали си в България, винаги ще има тапаци, винаги имаше хора, които не им беше приятно, като им обяснявам нали, за правилата, когато говоря с тях и им обяснявам, нали, това не трябва да го правиш, това не трябва да го правиш. Имаме едно много странно правило на басейна, когато преди да влезеш в самия басейн, трябва да отидеш да си вземеш душ. Да, това го виждате в България, навсякъде има знаци, има глупости. Нали, пише си, вземи си душ преди да влезеш. От хигиенична гледна точка има лойка, да, трябва. Това, че никой не го прави, друг въпрос и обаче тук си беше задължение, тук си е стриктно и наистина в началото аз бях доста шокиран, защото ме беше срам
И мисля, че е нормално, нали, да ме е срам да казвам на хората, защото примерно идва сега, примерно, идва някакъв черен пич, нали? Аз не съм расист, наистина, аз даже черните много им са кефа, големи пичове са, много готини са, не всички, повечето. И това, нали, бял да кажа на черен вземи си душ, дори и на индийците по абсолютно същия начин, защото тук има адски много индийци. Както във Варна има в медицинския много индийци, и тук има много индийци. Та, нали, казваш им, вземи си душ и той те поглежда е така и все едно, нали, ти расист ли си, какво ти става. И нали, малко с конфузна ситуация, но след като самите хора, нали, свикнат с... чай, тя сменя ръцете, то ма забла ръката, брат. Но след като, нали, самите хора свикнат с всичките правила, вече не става толкова... Мисля, че от това слънце нищо няма да се вижда. Май ще трябва да изчакам да отида зад сградата. Пичове, просто ще поседна тук на полянката, понеже е сянка, да се насладим на гледката и ще продължим от тук, защото вече ме мързи. Пичове, докъде бях стигнал, забравих вече. Да, говорих за това как се държат хората тук главно и на басейна, нали. След като свикнат вече с самите правила, то като свикнеш няма какво да ти правят проблеми, нали, всички се изпълняват нещата. Имахме едно доста адекватно правило, нали, родителите да не си оставят децата. Защото беше доста гадно в началото, много от родителите просто оставаха децата, което нямаше логика. В смисъл, как така ще влезеш на басейна и ще си оставиш детето. В смисъл, това пилат. Няма смисъл, доста сме им се нервирали на хората, които го правят, обясняваме им, нали, ти не можеш да си оставиш детето, човек. Как ще дойдеш на басейна? Говорим за малки деца, наистина малки деца. И идват на басейна и все едно ние да ги гледаме, ние да ги бейбиситваме, ние да сме, нали, отговорни за тях. Имаме, това в правилата си пише, даже то е единственото правило, което е с главни букви и е в болт, така да кажа, предполагам, че ще ме разберете. Родителите носят отговорност за децата си. Точка. Нали, толкова е просто. Нека да преминем към нещо друго. Майка ти комар, бе, бате, за какво ме хапете, бе? Да, наядоха ме комарите оня ден се събуждам пак в 3 часа, защото съм наяден от комари и не мога да заспя. И се оглеждам в стаята и гледам един комар на стената, като го пласнах, сега ще покажа някъде снимка или клип. Маля колко кръв, брат, той ма беше изцоцал целия тъп. Ама даре, оверал бригадата беше добре. Аз не съм се пръскал и да излизам толкова много, защото съм на 20 вече, нали? 21 ти трябва тук да излизаш, да пиеш. Тук сърбите, които са ми приема от квартирата, викат, ти си балък, можеш да излизаш. Викам, да, ама не ми се занимава, нали? Все едно да читнеш системата, да взема на някой друг картата, това ID-то, да вляза с него, както в България повечето хора правят понякога, знаем всички. Но да, на мен просто не ми се занимаваше и не ми се хъбиха толкова пари. Примерно вчера с един македонец работих на един басейн и той ми вика, за една вечер ударих $80. Аз една вечер да ударя $80, ти от ли си толкова с пари да изхарча. Само една чаша водка и какво беше? Водка Red Bull. Водка Red Bull му струвало $20, което, нали, си е скъпичко, но за заплатата, която взимаш тук, е добре. И ние го изчислихме средно с него. Един работен ден ти струва един нощен ден, буквално. В смисъл, примерно да кажем, взимаш $150 на ден, нали, това ти е надника все едно. И тия $150 ще ти струват една излизанка вечерта на дискотека. Което, нали, много е, като го погледнеш от българска, все едно, като ги конвъртнеш парите в левове, то скоро няма да имаме лев и бас си работата, човек. Аз, между другото, интересен факт, тръгнах и цените бяха само в лев и ще се върна и те ще са вече, нали, различни. В смисъл, двете ще ги има лев и евро. Това е абсурдно просто. Както и да е, но да, като цяло, като го обърнеш в лев е много, но за тук, за цената, за която работиш, е добре. Начинът на живот не бих казал, че е скъп, даже е доста нормален. От към финансова гледна точка не съм изкарал толкова много пари, понеже не си намерих втора работа. Аз си намерих втора работа още преди да дойда с същата компания, с която работя като спасител, за да бъда, нали, втората ми работа да бъде коуч, нали, треньор по плуване. Но ма нацакаха, не ми даваха нито да споделям, да адвертайзвам, нито нищо и главно не, де-факто получих 2 седмици в тренировки, от които взех колко, $630 или $640, но беше много добре, защото от тези 2 седмици аз работих 7 дена по 3 часа на ден и като го сметнете, мисля, че за 7 дни
Нали, тия 7 дни са в рамките на 2 седмици работа, по 3 часа на ден и това всичкото струваше ми изплатиха $630, което е много добре. Тук сега ще изчакаме една да мине, защото много силно говори по телефона. И да. Де факто, ако всяка седмица имах тренировки, щях да изкарам много пари. Наистина щях да изкарам много пари, но просто ме нацакаха. Те, повечето от индийците, които идваха на басейна, не можеха да плуват и питат, нали, абе, тук нали, има тренировки. И аз викам, да, съм треньор, но не мога да ги адвартайзвам. Отивайте в офиса, записвайте се. И нали, аз ще ви обучавам как да плувате. Та да, ако случайно сте пловец и искате да дойдете на бригада и ви рекомендат да сте коуч, не я приемайте тази оферта, защото не е много на оферта, защото не знаете колко хора ще се запишат. Както в моя случай, те си мислеха, че те плащаха по $50 за 2 седмици тренировка. И след това свършват тези тренировки, те викат няма ли да има още и аз викам ще има, но трябва да платите още $50 за следващите 2 седмици. Те, не е много е. Викам как е много човек, $50 за 2 седмици е нищо де факто. От към лайфгардската професия, нали, като спасител на басейн, много ми хареса, защото тук в Бостън е може би една от, даже аз бих казал, че ще се направя сметките без да съм бил дори в другите места. Тук е най-хубаво, защото всички казват, че тук е най-хубаво. Времето е гадно, пък за един спасител времето да е гадно е от доста, повярвайте ми, доста ключово значение. Да вали, да трещи, да е облачно, да няма слънце, това означава, че дигаш си краката на масата и правиш пари, пък къде ще намериш друга такава работа. Сега ще има някакви умници в коментарите, де ще ми изтъкнат някакви неща. Сета, говоря като за студент, къде ще намериш такава работа. Но да, и от към транспорт, Бостън, Масачузетс е доста добър град. Абе, всичко е много развито тук, много ми харесва. Транспортът е хубав, хората са хубави, няма криминалност, това е доста важно. Защото този град главно е свързан с университи, в смисъл с студинг, с учене, яко учене и яко бачкане. И като цяло е това, затова и го държат толкова да няма криминалност, да няма много нощен живот. Нощните барове затваряли в 2 часа, вчера това го разбрах и аз бях доста шокиран от този факт, но си е факт. Нощните барове тук затварят в 2 часа. Хубаво е да се дойде тук, да се разгледа, не говоря точно за Бостън, Масачузетс, хубаво е да отидете на бригада. Ако искате нов експириенс, ако искате да се запознаете с нови хора, ако искате приключение, отивате на бригада, записвате се, плащате едни пари, които не са малко, но вярвайте ми, ще си ги върнете и особено ще си ги върнете, ако работите втора работа. Аз за следващия сезон смятам наистина да се върна отново тук, защото адски много ми хареса, работодателите са много готини, професията ми харесва, ще ме издигнат най-вероятно в по-голяма позиция, което означава повече пари, повече привилегии. Ще бачкам повече дни, евентуално. И другото, което е сутринта, часовете, които са за моя басейн, са много хубави от 12 до 8, което ми отваря ми една врата, нали, сутрешна, в която мога да отида и да се намеря нещо на 4 часа да бачкам. Така че да, първата година си беше, нали, тази първа година си беше главно за тест, да видим, да опипаме почвата, деца вика. И да, и от сега нататък само ще гледаме, нали, да бутаме нагоре, следващата година в по-малко харчове, защото днес на тази година се пръснах, триподи, микрофони, смарт-вачове. Смарт-вача днеска си го върнах в Best Buy, между другото, и съм бесен. Не съм си го върнал в Best Buy, ми го пуснах за ремонт в Best Buy, защото на предния ден го удрах, часовника няма и месец и го удрах стабилно, изнервих се. Видях, че ще струва $70 да ми го оправят. Дори с Apple Care не могат да ми го... Тъп вятър, брат. Дори с Apple... Отказвам се. Исках да кажа, че дори с Apple Care не ви го оправят безплатно, поне тук е така. Казаха ми, можем да ти го заменим директно, но трябва да е пукнат здраво екрана, че да не се вижда нещо. Или да е пукнат, или да е щупен, или бла-бла-бла, но понеже моя е надран, трябва да платя фи, което е такса, $70, за да ми подменят се едно. Най-вероятно ще ми подменят просто самото стъкло, самия дисплей. И да, часовника беше $200, скочи на 270, нали? Супер. И да, малко разочароващо, но кога се прави, такъв е живота. Но да, просто следващия път ще внимавам повече. Но да, пак общо да харесва ми. Изкарват се пари, нали, ако бачкаш здраво, ако виждат работодателите, че си работлив, че искаш да работиш, че искаш да изкараш пари, че си сериозен, ще ти дават повече часове. Ако си мързелив и им показваш, че си мързелив и че не те интересува и че искаш по лесния начин да спечелиш пари, няма да ти дадат часове и няма да направиш пари. И понеже сега имам 2% на телефона, ще ви оставям и
ще го пусна да се зарежда, за да мога после да снимам пак. Айде, до после. Тук малко на кейчето, на готината гледка, да дойдем да видим. Педал. Вилка ме гледа. Знаеш колко такива във Варна искам да ги пребия. Заради вас само хората не могат да се наядат като хората. Харесва ли тук? Ужас. Да, мисля да приключа до тук и накратко да обобщим това, което казах, защото мисля, че вече минаваме към 10-та минута, просто как говоря и повечето хора просто са се тръгнали от клипа, защото база това няма да спре да плампа. Ако искаш експириенс, идваш на бригада, пускаш с Orange, аз доволен съм от Orange. Някъде в момента може би ще ви излиза сайта им, това видео не е спонсорирано, просто те са пичове, момичето, което бачка там ми помага е пич. И да, много съм доволен от тях, доволен съм и от компанията, за която бачкам като спасител. Само единственият проблем беше, нали, вече го казах, че нямах деца, които да тренирам и да правя пари, но просто следващата година ще дойда по-рано и ще се намеря аз сам втора работа. Но иначе е схема, а пък още повече схема ще е да дойдете на бригада с някого, когото познавате. Тогава ще си изкарате наистина едно много готино и незабравимо лято, защото повярвайте ми, има много неща, които можете да правите тук. Нямате си и на представа. Да не говорим за трипчетата, които може да си правите после. Запознавал съм се с хора, с спасители, които идват с приятелките си тук или с някои други хора, познати приятели и ще ходят в Майами, в Флорида ще ходят. Лос Анджелес, в Калифорния, Лас Вегас, в Невада. Няма да продължавам колко много възможности се откриват, когато дойдеш тук, защото само 4 годинки имаме, драги дами и господа, когато си студент, имаш само 4 шанса да дойдеш тук. Изпуснеш ли ги, после не можеш да дойдеш. Нямаш ли семейство, приятели, роднини, които да те поканят тук, е късмет да изкараш виза и да дойдеш да разгледаш. Така че да, имате 4 години, не ги уействайте, ако ви се бачка здраво. Аз ви препоръчвам да дойдете тук, защото със сигурност си изкарват по-хубави пари от България. Говоря за тези нископлатените, обикновените работи. Не говоря сега да ми кажете, то като си лекар, ако си лекар в България. Не говоря като си лекар, говоря ако сравняваш работата сервитьор с сервитьор в България. Спасител с спасител в Щатите, с спасител в България. Има огромна разлика, повярвайте ми. Така, спирам наистина да плампам сега, защото става много дълго плампането ми и ще се видим, когато се видим, не знам, след 5 дена, например. Ай, чао! One eternity later. Така, здравейте на всички. Днес сме 14 септември, хора. 2 дена преди заминаването ми от Щатите към България. Оверал бригадата бях казал, че е брутална, в смисъл, наистина много съм се изкефил. Пари се правят, наистина пари се правят, ако работите. Като бачкате здраво, аз бачках на една работа и според мен направих пари за една работа. Така че да, до година 2 работи се надяваме и още повече пари. Направих доста приятелства. Тук последната седмица работих като чистач на апартаменти, буквално нямах лайфгардски шифтове, смени. И ходихме, обикаляхме целия Масачузетс да оправяме едни апартаменти, което беше доста як експириенс, защото беше нещо ново. Карах един Форд от тези големите тръковете, брутален, за сефте се качвам на автоматик и наистина много яко и най-вероятно след някоя друга година голфа ще бъде заменен и ще се сменя и аз на автоматик, защото е брутално. Друго интересно, естествено има и минуси, има и доста големи минуси самата бригада. Един от тях беше, че се паднах с хора, които не чистят, т.е. хапват и не се мият нито чини, нито вилици, абсолютно нищо не се мие, ти им правиш забележка и това продължава да се върти и никой нищо не прави по въпроса. Не са мият чини, само аз и още 2 човека от апартамента, от общо 5 човека сме мили чини, което просто е абсурдно и когато им направиш забележка, те мият чини 1-2 дена и след това всичко се завърта от начало. В тиганите си готвят всякакви неща и след това остават, знаете, засъхва и после това нещо няма измиване. Отвратителен експириенс. Но след като направих това чистене тази седмица, което беше, си промених светогледа и като цяло, нали, наистина видях, че има хора, които доста повече мизерстват от мен. В смисъл, някъде ще ви покажа клипове, ще излязат на екрана как съм чистил мега гнусните работи и колко боклуци сме намирали. Просто не искам да вие сами ще се видите за какво стана въпрос. Но да, главно като цялото им беше един от големите проблеми, че си беше мизерийка.
в апартамента и не се чистеше, че от към работата си беше много леш. Имали сме, даже не бих го нарекал и инцидент. Не беше инцидент, просто единия клиент, не клиент ми, човек, който беше дошъл на басейна с дъщеря, трябваше да си ходи, защото е треспасвал и де факто не трябва да е там, буквално не трябва да е на басейна. И трябваше да викаме, някаква аларма се включи. И трябваше да викаме не точно полиция, ами то ние го наричаме Public Safety, а точно там за ерията си имат полицаи, които да се занимават с тези работи. Дойде полицията, скараха се, псуваха се, в крайна сметка човека се замина. Но още една друга интересна новина. Днес по-рано бях на фитнес и докато съм във фитнеса следя и гледам, това е за хората, които по-скоро обичат кетча и ме следят в този канал заради него. Следя и гледам и Адам Пирс ми казва на ушенце, с слушалки бях, че Джон Сина ще бъде в Скофилд. Майко, забравих града, ужас! Града е Спрингфилд в Масачузетс. В момента, в който чух това и разбрах, че Джон Сина ще е там, аз подскочих. Започнах да треперям, чух, че пулса ми наистина стигна до небесата, не знам какво стана. Не се шугвам, наистина почнах да треперя. Директно си прекъснах тренировката, прибрах се, купих си билет с бус за отиване, купих си билет за връщане, платих $200 за евента. Имам готино място, между другото, от страната, където камерите снимат, демек и чистите ще гледат право към мен. И хора, ще видим Джон Сина, ще има отделен влог за това нещо. Аз съм най-хайпнатият човек на света, не мога да повярвам, наистина го хванах. Днес е 14 септември, както ви казах, утре е 15, Monday Night Raw в Спрингфилд, ще гледам на живо Джон Сина за един последен път. Човека се пенсионира, наистина ретарва се декември месец, на 13 декември в, как беше евента? Saturday Night's Main Event и приключва. И аз ще успея да го видя. Не успях да го видя на SmackDown тук в Бостън, в TD Garden, но ето, Господ ми даде втори шанс, за малко бях да го изпусна. Кой знае от колко отдавна е било анонснато, че ще бъде в Спрингфилд, Масачузетс, просто аз не съм обърнал внимание. И последния първи и последен път, в който аз ще видя Джон Сина на живо. Просто нямам думи, наистина какъв късмет изкарах. Въобще не ме интересува за парите. Дори ако беше 300, 400, 500, мисля, че щях да ги дам отново. Аз даже малко емоционално ми дойде, защото прекалено много се изкефих. Наистина кетчъл означава адски много за мен. Хората, които ме познават, просто знаят, че това ми е на върха. Това ми е номер едно в живота. Голяма си ми е мечта, голяма си ми е мотивация, голямо вдъхновение си ми е. Много си ги обичам, абсолютно всички кетчисти, обичам го самия спорт, обичам абсолютно всичко. Главно за WWE, понеже аз много, примерно, инди шоута и AEW не гледам. Но както и да приключваме тук с скетч темата, защото този влог е за връщането ми главно в България. Но да, не изпускайте и влога на Monday Night Raw, в който за първи и последен път ще гледам Джон Сина. Просто ще бъде едно уникално преживяване. Така, нека сега да станем, защото седя тук от не знам колко време, сигурно от 20 минути и снимам. Вече ма боли газа. И е време да отидем да хапнем нещо, защото е 3 часа. И аз съм умрял от глад, така че ще се видим където отида да ям. Още не знам, не съм го измислил. Айде! Ти си голям сладур, бе. Ела тук. Няма, изплаши го. Ела. Нямам нищо да ти дам, ама... Ай, как ма захапа майка, че шиба! Пичове, наядох се като прасе. Всеки път, като си поръчам храна и си мисля, че няма ми стигне. И толкова се оказва, натъпквам се като прасе. $15 ми струваше Уендито, двоен чизбургер с бекон. Сравнително голям, стабилно голям даже бих казал. Колите тук, самите им чаши, които са пластмасови, са огромни. Пак казвам, не се очудвам, че хората тук са с Ай, не мога говоря, брат. С наднормено тегло. Просто днес на порциите са им големи. Да, понякога не е много ефтино, защото да намериш за цената в България, с която ще се наядеш, то вече и в България 20 лева не ти отстъпат, за да се наядеш. Но тук между 15 и нагоре, 15 и $20 ви трябва да се наядете много хубаво. Скъпичко е, но много хубаво се наяждаш. Уенди са колко да му дам, бе, не знам. Не беше кой знае какво, шик-шак или шак-шик, не помня как беше. Предните бургери, които пробвахме, мисля, че в един от последните влогове бяха наистина скандални. Това също ме изкефи, въпреки че оплакването ми е точно към бекона, защото бургера се казваше бейкън бургер и бекона беше отвратителен. Беше един такъв твърд като камък беше. Въобще не ме изкефи. Все едно беше оставен така за 1-2 дена и сложен в самата питка. Те, аз знам, 6 от 10 бих му дал на Уендито. Не беше кой знае какво, ял съм и по-хубави неща.
картофките мит, обикновени картофи. За сега може би, ако трябва да ги ранкна абсолютно всичките места, някъде ще излязат тук по екрана, които съм ги пробвал, защото наскоро преди няколко дни, 4-5 дни пробвах и чипотле. Чипотле много ми хареса, наистина това беше много вкусно и аз Понеже съм с прасенци. сложих абсолютно всичко в чипотлето. Бях си поръчал от тия боловете, големите купи и им казах да сложи всичко. Да сложи всичко, една отделна тортила, такова ядене нямаше и струваше пак $15. Обаче си беше със сигурност за поне 2 човека ядене. Та чипотле и шикшак, мисля, че го произнасям правилно, не съм много сигурен. Те двете за сега са ми на първо място. Въпросът е кое от двете да сложа на първо място, не знам. Ще сложа чипотле за сега на първо място, защото да, мисля, че то най-много ми допадна на мене. Плюс, че е мексиканско, аз не очаквах мексиканска храна да ми хареса. Сега не знам какво ще правя, аз приключих с работата за днеска. Билети всичко съм оправил. Малко разходка да изхабим калориите, освен най-вероятно следващите кадри вече са от летището, когато си ходя след 2 дена. И да не забравяйте отделно влог на Monday Night Raw. Така че да, не го пропускайте, ще излезе най-вероятно след това видео. Еми пичове, вече сме на финалната права, вече сме, даже бих казал, на самия финал. 16 септември е днеска, в момента часа е 4:40 след. Точно 5 часа и 20 минути ми е полета и летя обратно към България. Та да, този влог не е нищо специално, мисля, че ви обясних някои работи как стоят тук в Щатите. Надявам се всичките влогове, които направих да са ви били интересни и да сте се забавлявали с тях. Исках възможно най-близко да ви предам експириенса, който аз преживях тук. И да, дадох ви доста от плюсовете, които има една бригада, дадох ви и немалко и от минусите, които също ви дава една бригада. Учи на много, учи ви това как да сте самостоятелен, как да живеете сам, как да се оправяте сам, да няма мама и тати да пращат парички и така нататък. И да, важно е това, важно е особено като си на тази възраст 19, 20, 21, от 19 до 24 го слагаме, това е много важно да може да се изграждате сам като човек. Така че бригадата дава много. Със сигурност, според мен, дава повече отколкото ви взема. Даже тя нищо не ви взема. Дори лошите уроци пак са уроци, нали? Но да, стига съм философствал. Готино да се идва на бригада. Хареса ми първата година, ще има втора, ще има трета, ще има и четвърта. Повярвайте ми, струва се от всякъде. И да, хора, за сега е това. Следващите кадри ще бъдат вече от летището. И най-вероятно следващите след летището ще бъдат вече като съм си в България. Интересното нещо, което е, че като се приберем в България, отново започваме с TikTok реакциите на кетча. Вчера бях на Спрингфилд, Масачузетс на Monday Night Raw, сбъднах си мечтата, успях да видя Джон Сина преди да се пенсионира. Влогът от този Monday Night Raw ще бъде качен няколко дена след качването на ето този клип. Нямам търпение да го обработя, да го кача и да ви покажа, нали, какво експириенснах също. За втори път 2 WWE шоута в рамките на тия 4 месеца и двете бяха доста близо. Едното беше тук в Бостън, Масачузетс в TD Garden, другото беше в Спрингфилд в Mass Mutual Arena. Наистина по-добре не можеше да се получи. И отидох и на 15 вчера го гледах Джон Сина, не мога да повярвам и днеска лети за България. Просто наистина няма такъв късметлия като мен. След половин-един час горе-долу си викам Uber, отивам към летището, кафенци, нещо за хапване евентуално, чекинвам се и летим към вкъщи. Пичове, вече сме 19 май, обратно съм си в България, най-накрая. Смятам до тук да приключа този влог, този кратък и надявам се да е кратък и информативен влог. Надявам се това видео да ви е харесало, хора, надявам се, отново го казвам, всичките влогове от щатите да са ви харесали. До година дали ще се върна в щатите? Най-вероятно да, така че stay tuned, ще има още влогове от щатите до година. Overall, отново повтарям се, знам, но хубаво е да отидете на бригада поне веднъж през живота си, за да усетите тая самота. Не казвам да ходите сами, но да се отделите от приятели, семейство и така нататък, за да може да се тествате един вид и ще направите и някой друг лев. Със сигурност ще направите някой друг лев повече, отколкото в България, лично според мен. Така че наистина доста готин експириенс и ще си поживеете сам, за да видите какво е. Това главно е за студенти, които са като мен и живеят с нас, защото учат в същия град. Но да, до тук приключваме. Надявам се това видео да е харесало. Ако така може да го харесате, коментирате и да споделите. Също така може да станете член, за да подкрепите допълнително канала. Благодаря ви изцяло за подкрепата, хора. Ево! Друго интересно. След няколко дни отиваме на първия български кетч семинар, 27 септември, Демиан Тангра. Нямам търпение просто да видим какво са ни подготвили нашите хора. И да, като цяло е това. Още веднъж благодаря ви от сърце за тази голяма подкрепа. Продължавайте да харесвате, да споделяте, да коментирате, да сабскрайбвате, който не се е абонирал и гледа всъщност
нека се абонира, съм благодарен. Се видим в следващите видеа, които от тук нататък ще бъдат кетч видеа, WWE 225-цата, естествено продължаваме, като излезе 26-цата, ще вземе 26-цата и ние ще я играем. Ще има влогове естествено на pay-per-view-та, имам да качвам още един Monday Night Raw влог, който ще излезе след това видео, така че не го пропускайте. До тук съм, спирам, приключвам да се обяснявам, благодаря ви още веднъж и чао!